Здравейте, приятели на автомобилния спорт! В следващите минути ще разберете какво се случи в четвъртия кръг от офроуд надпреварата Балкан Офроуд Рали, която се провежда в момента на територията на България. В клас крос-кънтри българите отново бяха доминиращия фактор и още една победа взе Константин Чолаков с своята направена от самия него Toyota Hilux. Второ място за деня записа германеца Франк Стенски, а Десислав Славчев, когато виждате в момента, даде трето време в етапите, които се провеждаха около Старосел и в Средна гора. За нещастие на Дончо Цанев, основният преследвач до момента на Константин Чолаков, той имаше проблеми в етапа и даде 8 време. Това се отрази и на класирането, защото Цанев отстъпи второто място в генералното класиране на Франк Стенски от Германия. Нека чуем първо Десислав Славчев. Днеска етапа е много тежък по принцип. Твърд терен, много прах, пепел и не се вижда и трябва да пускаш останалите коли на дистанция, за да можеш да имаш видимост реално къде караш. Така Константин Чолаков продължава да бъде лидер с, можем да кажем, комфортна преднина от над 13 секунди пред втория Франк Стенски. Етапа беше много прашен. За наша радост и за наш късмет нямаше коли отпред. Той има и Рима даже. Прекрасно беше. Забавлявахме се на макс. Колата издържа на цялото това напрежение. Радвам се, че завършихме днеска и отиваме да се подготвим за утре. При мотоциклетите швейцареца Бернар Ролие определено се очертава като фаворит за победата, след като някои от основните му конкуренти не успяха да запишат добри резултати до момента или отпаднаха. Проблеми имаше холандец Ерико Ван дер Санден, който в началото на надпреварата записа много добри времена. Бернар Ролие обаче спечели днешния четвърти кръг от състезанието и вече се чувства комфортно на първото място с аванс от 4 минути пред холандеца Ван дер Санден. Трети бе първия пристигнал на финала Филип Коте от Швейцария. При АТВ машините не се случи почти нищо изненадващо, защото чеха Томаш Кобиена отново бе изключително бърз. Той изпревари дори най-бързия мотор и бе първата машина, която стигна до финала на днешния състезателен ден със своя Холк 690. За наше съжаление обаче Васил Томов приключи участието си, след като неговият двигател не издържа. Виждате в момента и кадрите с прибирането на Васил Томов. Той успя да завърши с трето време етапа, но се оказа, че повредата е прекалено сериозна и части за неговата машина не бяха открити дори в чужбина. Това означава, че в клас АТВ оставаме без български представител. Много жалко, защото Васил бе много силно мотивиран да стигне до финала в Шкорпиловци. Клас SSV българския екипаж Цанко Цанков и Зорница Тодорова отново заложиха на висока скорост, но имаха технически проблем. Счупена полоска ги лиши от по-добро класиране в четвъртия ден на надпреварата. Те останаха едва девети, а с това и задачата им да настигнат лидерите в класирането става почти невъзможно, защото те са 10 в генералното класиране с изоставане от 2 часа и 35 минути от лидера Николас Хулстейнс от Белгия. Накрая остана да обърнем внимание и на провеждащата се паралелно с офроуд състезанието надпревара Балкан Класик Рали. В днешния ден началните отсечки предложиха много висока скорост. Следобедната сесия пък се състоеше от доста по-технични етапи.
При всички положения обаче пилотите изпитваха огромно удоволствие да летат с над 130-140 км в час по прашните тракийски пътища. Бернард Мюнстер, белгиецът с Порше, спечели в днешния четвърти ден. Той изпревари с минута и 42 секунди Франсуа Летие от Франция, а временният лидер в генералното класиране Андрю Сидал с Датсун остана на трета позиция. Сидал със сигурност се чувства комфортно, защото води с 37 минути пред Джоф Бел и с над час и половина пред чешкия пилот, също с Датсун, Андрей Куфал. Това атрактивно преминаване на водно препятствие дава да разберем, че Андрю Сидал се чувства прекрасно, а това е и днешния победител.